Малко съм уморен от пътуването, но ето вече съм тук и ще видим какво ще се случи. Имам приятел в София, това е Седерик Бардон, познаваме се от деца с него. Ето и защо се съгласих да дойда в Левски и съм доволен от този факт. Бардон ли осъществи контакта между теб и Левски? Ами да, ние се познаваме добре, говорихме за амбициите на Левски, за високото ниво на отбора и за това дойдох. Ще играеш ли тази вечер? Не мисля. От сутринта съм тръгнал и съм доста уморен от пътуването. Мисля да започна от утре. Колко време възнамерявате да останете в София? Не знам още. Ще видим какво ще стане и ще ви кажа. Все още не съм уточнил финансовите си условия, нито пък за колко време евентуално ще подпиша. Тепърва всичко ще се оговаря в лична среща с президента на отбора. Очаквате ли да играете в Шампионската лига с Левски? Да, естествено, чух за тази възможност. За всеки играч е приятно да играе там. В Шампионската лига са най-добрите футболисти, така че е интересно за мен. На проби ли сте тук или за да подпишете? Не, няма да съм на проби. Идвам в Левски, за да подпиша, но първо ще говоря с президента и мениджъра на отбора. В какво физическо състояние си? Играх с националния отбор на Камерун преди 2 седмици. От тогава не съм тренирал, бях на почивка във Франция. Какво знаеш за българския футбол? Знам за ЦСКА, за Левски. Това са известните отбори, но не знам много. Всеки отбор, който играе в Шампионската лига, обаче е голям. Щом Левски са печелили титлата, толкова много пъти са играли в Шампионска лига, значи са добри. Знаеш ли, че ЦСКА е най-големият съперник на Левски? Да, естествено знам.